Jameson Irish Whiskey. Здравейте, вие сте с Profit TV, аз съм Снежина Петрова. За компанията Етропал днес ще разговаряме с изпълнителния директор Пламен Патев. Здравейте. Здравейте. Господин Патев, какво представлява Етропал към днешна дата? Ако мога съвсем кратичко да дам определение, това е една добре развиваща се фирма в сектора производство и търговия на медицински изделия. С какви резултати приключи компанията 2007 година и какви са прогнозите ви за следващите години? Резултатите на компанията през 2007 година са доста оптимистични, така дават ни едно сериозно самочувствие. Постигнахме един оборот от близо 14 милиона лева, близо около 1,5 милиона е печалбата на фирмата. Това са резултати, които говорят за така добри позиции, която има фирмата, с това, което и започнах всъщност в интервюто. Каква инвестиционна програма изпълнява компанията за тази и за следващата година? Амбициозни намерения имаме. През 2007 година завършихме една сериозна инвестиционна програма, която касаеше един консуматив за диализното лечение на болни с бъбречна недостатъчност. Два са моментите, които стоят сега пред нас през 2008 година, които трябва да решиме. Това е едното нещо, това е стерилизацията на продукцията. Цялата продукция преминава през стерилизация преди да отиде на пазара. В момента ние извършваме стерилизация с етиленов окис, нещо, което е доста устаряло и от морална гледна точка, и от технологична гледна точка. Имаме проектно решение, надяваме се до края на годината да го реализираме и по този начин да решим и втория проблем, който също е свързан с стерилизацията. Това е складовото стопанство на фирмата, така че да можем да завършим изцяло цикъла на производство в Етропал без на едно така сравнително високо европейско ниво. Как виждате бъдещето на търговията с медицински изделия през следващите няколко години? Медицинските изделия, ако погледнем България, надали ще има кой знае какъв ръст на потребността от медицинските изделия. Региона за Етропал е интересен, все пак до нас е Турция с един огромен потенциал. Все пак това е държава с население 80 милиона. Консумативи, които Етропал произвеждат, добре се приемат на турския пазар. Имаме вече първи продажби, които така ни дават основание да смятаме, че там можем така на много сериозни продажби да разчитаме. Интересен е пазара с Македония, макар че Македония е малка държава, но въпреки всичко и там има потенциал, който така не сме го разработили добре, работим в тая посока. И третото направление е Румъния. Интересното е, че Етропал е единствения производител в региона на консуматив за диализа, което прави региона така потенциален като пазар. Как беше взето решението за листване на компанията на Българска фондова борса? Значи листването на компанията на Българската фондова борса е една закономерна стъпка във времето, в развитието на Етропал. Значи 2004 година ние направихме първата успешна емисия облигации, след това имаше втора такава. И за нас смятаме като ръководство на фирмата, че все пак публичността на дружеството е гаранция за така спокойствие в инвеститорите, за така ясно разпознаване на техните интереси и намиране на резултатите им от инвестициите. Има ли към момента оферти за продажба на дружеството или за част от него? Аз надали мога да кажа нещо повече от това, което се тиражира в средите икономическите. На последната среща на инвеститорите, мажоритарният собственик на Етропал Еврохолд обяви своето намерение, че в близко бъдеще ще намалява процентното си участие в производствените единици. Такава единица е Етропал, разбира се. Но всичко това ще стане след така обстойни анализи, допълнителни разчети. За сега нещо конкретно няма. Благодаря ви. И аз благодаря. Jameson Irish Whiskey.